И добре дошли в едно ново видео, в което ще направя втория епизод на хардкор оцеляването. И аз мисля да започваме. Миналия път си направих стените от къщата и тавана, остана ми само покрива и пода да го направя. Ето. Прозорците си направих, вънка е нощ и ще трябва да взема чумата, която е и там наблизо. От миналия епизод сигурно сте я видяли, ако сте го гледали. И оттам ще взема дървото и ще го направя на стълби. Така ще направя покрива. Гадното е, че като стане светло вече, той крипър, ако не се е махнал, трябва да се... И ако ме види идва към къщата, да стане много гадно. Но 100% той се е махнал. Или аз пък ще го убия. Проверявах сега дали тичам или не. Ей, там е пълно. 2 паяка, 2 зомбита, скелет, паяк, крипър, зомби, скелет. Пълно е с чудовища. Даже тук има крипър, там скелет, паяк и още един скелет. Но добре е, че някои горят, а други просто изчезват. Еми, ще седим тук и ще чакаме да стане ден. Разбира се. А сега пък заваля. И браво, и те чудовищата ще останат. Даже ще преродят още. Явно надълго ще седя в къщата. Аз през това време ще направя пода, който ще откам. Тук. Готово. Да имах още едно вълна да се направя легло, ама... И жалко, че навън няма вълци, за да убият скелетите. Да ги гонят. И така ще се да. Поне да ги бях направили вечерите по-бързо да минават.
Да изляза ли да се бия? Ама аз съм безброня. Не. И нямам щит. По-пред него. Ако имах пшеница, щях да си направя бисквитки. Защото те искат какаови зърна. Аз имам 15. Ето. Какаови зърна. 2 пшеница. 8 бисквитки. Супер! Става ден и ще изляза. Ето. А зомби дали ще ме види от тук? Не. Ама ми е точно пред вратата. Точно пред вратата. Сега си тръгна. Ще се бия. Паяк. Идвай. Айде. Везо. Не съм толкова добър в битките с мечове. Следващото чудовище ще го убия с брадва. Там има скелет. Ма няма да отивам при него. Защото той е слаб. Наистина целува, ама аз съм без броня, нито пък с щит. Трябва да отида по-натам пък сега. Защото натам вече има дървета, аз от тази страна ги взех. Всяко. Даже си и намерих диня. Супер. Супер. Два епизода съм оцелял вече. И то на хардкор. Ама дали ще доживея и трети епизод, не знам. Като аз играя на този свят само когато снимам. Деветнайсет дърво стига.
на F5. Ще бъра. Добре, сега всичко това дърво ще си го направя на дъски, после на стълби. Четиридесет и осем. А дали сега работи? Проверявах дали мога да седна на стълбите, защото в Майнкрафт сървърите можеш буквално да сядаш на тях. Така, сега ще се кача. На мен ще ми трябва сега този блок. И да изпясък. После ще го щупа и с времето като изчезне няма да стигне пясък на тавана. Да. Е тук. А защо чупих блока с ръка? Сигурно съм забравил, че имам брат. Много хубаво. И как пък се сложи горе? Ето сега с пясъка. Тук вече ще го направя с половин дъски. Ох! Как така нямам? Тези ще взема и сега сложа пясък. Още един блок. Готов. Ка. И къщата вече е готова. Не, чакайте. Вече наистина е готова. Ето я. Сега ще сложа факлени отвън. Ето така. И тук.
покрива си го направих вече. Даже ми останаха стълби, то много. Само една овца и ще имам легло. То сега пак става вечер. Не става. Не става, обърках се. Ще потърся овце. За легло да си направя. Спасението ми е легло. Защото без него ще чакам 100 часа. Нощта да свърши. Тук има костенурки. Костенурка. Костенурки. Даже са 3. Едната беше в една дупка от пясък. Сега вече става нощ. Няма, прибирам се. Не искам да умирам в този епизод. Бягай. Даже видях как едно бутче ми се махна от глада. И ще трябва да ям. Тичам ли? Не съм тичал. Това трябва да го съсъдя най-накрая. И да взема кости и да ги направя на онова, където като цъкнеш десния бутон, като го държиш примерно на фиданка от дъб и то порасна. Много по-бързо. Просто не му знам името. Хубаво ще да е, ако имах желязо, но нямам. И сега, айде пак голямото чакане. Навънка да стане ден. Три паяка на едно място видях. Той клипър е много близо.
Колко зомбита, няколко паяка, значи 4 зомбита, не знам, 5 зомбита, 2 крипъра, 1 ендърмен и един или повече паяка и в далечината има един скелет. И едното зомби изчезна. Включиха се няколко и едното изчезна. Изведнъж. А там има зомби с броня даже. Пълно е с чудовища навън. В някое друго видео мога да направя някое друго видео може да играе Minecraft сервер, ако искате. Ако това видео стигне 10 лайка, айде, ще направя трети епизод на това хардкор оцеляване. И така постепенно ще... Да. А за четвърти епизод пък ще трябва 20. Това го решавате вие. Като на мен ми се иска да направя четвърти епизод, но зависи от вас. И трети епизод също. Ако такива видеа ви харесват, абонирайте се. И пък или ако видеото много ви е харесало, можете да го лайкнете, ако искате. Ако не, отстрани има един бутон, което е обратното. До лайк бутона. Това пак зависи от вас. Сега само ще гледам по прозорците и ще надявам да стане ден. Ако пък не сте гледали миналото видео, може след това, като го изгледате, да отидете да гледате и него. И миналото видео, което стартирах тази поредица. Повтарям, 10 лайка и правя трети епизод. О, аз мога да си направя въдица. Айде да си я направя. И сега като стане ден ще ловя. Вече ще си имам храна. Става ли ден? О, ей, сега ще стане ден. Супер.
Ето е лъната. Става ден. Сега ще грее слънцето. И отивам на лов за риба. С въдицата. Ако това видео стигне 20 лайка, ще има трета част от това оцеляване хардкор. Също така може да има и епизод с сървър. Имам предвид да направя видео, в което да игра Minecraft сървър. Това е само ако стигне 20 лайка. Когато кача и третия епизод и стигне 20 лайка, тогава ще направя и четвърти. Аз съм готов. Там има крипър. Тук има. И там има. Ще го убия. Нищо. Сега ще убия. Ето, тук застава и хвърлям въдицата. И да се надявам някой крипър да не ме изненада. Защото тогава край с мене и с поредицата. Защото не съм на оцеляване, а на хардкор. Сериозно? Сега ще хвана риба. 100%. Ето я първата риба. Я хванахме. Си я изпечеме и си я ядеме. Втора. 4 такива и се връщам. Трета. И сега последно за четвърто. А защо 4? Защото 4 ми е любимото число.
И мисля, че толкова ще ми трябва. Как така 2 пъти хванах това? Сигурно заради този байрам там, който аз мисля, че е блато. Какъв е шанса? 4, айде. Сега ще ги запека. Върнат тук. И така, хора, до тук мисля да е този днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се за канала, лайкнете видеото. А от мен, чао!